винаги когато се стяга данъчната политика, изобщо когато кесията не е развързана, на никого не му е приятно. По някакъв начин всички чакаха днес да чуят Бернанке, шефът на Федералния резерв, какво ще каже. Дали ще продължи политиката на QE, количествените улеснения. Отговорът, както ти каза в началото на емисията, е по-скоро да, може би ще намалее, но в зависимост от безработицата и всъщност най-вече от зависимост от безработицата. Да, точно такова му беше изказването и да, и не. В крайна сметка той спомена, че количествените улеснения, техният темп може да намалее от есента тази година и да се приключи тотално с тази стратегия в средата на следващата година. Разбира се, той вкара в аргументацията си представянето на икономиката, в този контекст и инфлацията от 2% и безработицата като цяло и икономическата активност. В крайна сметка той сподели, че ако икономиката се развие добре, т.е. данните покажат това, може темпът на намаляване да е доста сериозен, но и обратно, ако имаме влошаване на ситуацията, то дори тези количествени улеснения могат да бъдат увеличени. Едно нещо няма да бъде променен, основният лихвен процент. Ами да, той е близо до нула, което между другото поставя на колене един от най-важните инструменти, показва, че днешната глобална обстановка на финансовите пазари се движи и по-скоро на ниво централни банки и стабилността на финансовата система върви по един много тънък лед и при едно спукване удаваните ще бъдат много. Добре, хайде, пазарите някога, когато имаме повече време, трябва да сравним кой по-добре комуникира с медиите, кой е по-харизматичен, Бен Бернанке или Марио Драги. Марио Драги по-италиански е... Със сигурност Марио Драги, нали? Да. Той само лично като според мен. Три думи като каже и вече пазарите са в транс. Хайде бе, пазарите, Влади, накратко. Да видим какво се случи в Западна Европа и какво се случва на американските капиталови пазари. Виждате, на европейския континент наблюдахме положителна сесия с преобладаващи ръстове. Всички основни борсови индикатори, които виждате на таблицата, са с зелен оттенък. До 1% бяха повишенията и в Великобритания, и в Германия, и в Франция. Ще се съсредоточим в обсега на Великобритания, тъй като там излязоха доста интересни новини, най-вече свързани с трудовия пазар и то положителни. Броя безработни, промяната за юни възлезе на 21 200 души, което е най-големият темп на понижение за последните цели 3 години. Т.е. от юни 2010 година насам. Това способства и за намаляване на общото ниво на безработицата за юни до 4,4% при предходно ниво и прогнози за оставане на предишното ниво от 4,5%. Излязоха доста интересните протоколи от срещата на Bank of England от 4 юли 2013 година относно лихвените нива и гласуването за финансовите стимули. 9 за, 0 против и 0 въздържали се относно лихвените нива. При гласуването за финансовите стимули имаме 2 против, като прогнозите бяха за 3 против. Въпреки това така доста стабилно остава позицията на Bank of England относно и лихвените равнища и финансовите стимули. Нека да проследим какво се случва и към момента на американска земя. И тук виждате положителен оттенък за сесията към този момент. Индустриално претегнение на Dow Jones с лек ръст от 0,14%, 0,34% са повишенията за съответно S&P 500 и технологичният Nasdaq. Разрешителните за строеж и началното жилищно строителство бяха в полезрението на пазарните участници и анализаторите за месец юни. Разрешителните за строеж възлязоха на 911 000 при прогноза за 1 милион, а началното жилищно строителство се понижи с близо 10% за месеца или 836 000 възлезе крайната стойност, която е най-ниската от август 2012 година. Основната причина е свързана с понижението при строителството на апартаменти. На микрониво не може да не споделим Bank of America и отчета, който показа изключително сериозен ръст на печалбите за второто тримесечие и съвсем логично към момента акциите на банковия гигант се повишават с над 2,70%.
А сега преминаваме към втората по големина икономика в света – Китай. Китайската икономика може и да забавя своя растеж, но това не попречи на BHP Billiton да отчете нова рекордна година в добива и износа на желязна руда. Подробности от Пол Алън от Bloomberg. BHP са доставили близо 180 милиона тона желязна руда за година. Това е рекорд, нали така? Наистина е рекорд, здравей, Сюзан. И ако се позовем на корпоративните данни, то това е 12-та поредна година на рекордно производство. Така е наистина много добро постижение от BHP. Както каза и ти, добивът през четвъртото фискално тримесечие расте с 17%. 47,7 милиона тона от желязна руда са били пренесени. Освен това надхвърлиха и очакванията на аналитиците, които заложиха на 43 милиона тона. Всичко това се дължи благодарение на развитието на инфраструктурата с пускането на два коловоза при ЖП транспортирането на рудата. Това определено увеличи капацитета за пренос на суровината и оттам са и силните данни. Друг акцент е и данните за добива на мед нагоре с 7% до 333 000 тона за 3 месечия. Не толкова добри са новините обаче около добива на петрол през отчетния период, който е надолу с 5%. Това беше пропуск в очакванията. Но така или иначе данните за рудата подкрепиха BHP 17% нагоре за 3 месечия. Те дори очакват следващата година да бъде още по-добра. Компанията смята да произведе 207 милиона тона през следващата година, Сюзан. Това беше по-интересното от пазарите за днес. Останете до края на Деня Онер.